интересно. Там не виждам. Виждам тук. Тук. Наляво дясно. По-леко само, че мотори и така също са тази. Вот Семена. Молодец. Ние сме чеки в България. Нали си ясно малко вече. Защото там делата е века малко. Ние ще се вместим. Ние строите сме начало. Виж, там вижте си двамата да кажете, после когато... Няма да влизаме. Да. Тук някъде ще се спреме. Може ли да го... Може. Значи сега ще казвам ти, аз преди съм по-голям фен на Скания. И мен повече Скания ме кеф. И Сканията върви по-добре отново. И знал Волвото с ти конски си. Това беше кара котето ще включи. Ай, ще видим си. Много добро. По-добре се държи Скания. Уникално е. И аз съм... Въпреки, че... Това е страшно кара. Как си вчера щех да ти се обаждам и се отнесех. Утре ли ще? Благодаря, към колко часа ще? След 6 часа. След 5. Сигурно ще дойда, но ще е късно. Да ти кажа, защото утре няма да съм в София. В Лесново имаме едно мероприятие и ще свършиме късно. Но ако е по нормално време ще дойда.